Адриана. Мода, секси, богата, известна. Адриана, бейби, ми викат. Най-добрата съм е. Дойде ли юни от мене да се пазят? Всички му цуни в офиса ме дразнят. Иде ми някой да го убия и на морето да го извежа. Жега и мързъл, мозъкът ми спира и реагира само на бира. Вечер обаче яко превърта. 100 дискотеки, брат, мода и скърта. Бензвей! Ама, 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 Адриана Гиляве. Ама, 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 от джамни Павардев. Смея да призна, толкова имам нужда от тебе, колкото имам нужда спрял интернет, бе, момче. За седем нощи, бавно и полека, свалки ни бройки, каза 100 човека, каквото се случи. Тука си остава, София никой да не го разправя. Жега, карай към морето, жега, пада ми пердето, жега, пясък по дупето, не пусти голата, защото е в гърлата, жега. Карай към слънчака, жега, леле, кой чака, жега, всички полудяха. Пак ще се размазем, пак ще се докажем. Дубай, Дубай, екъм Дубай, с Дон Пиперо в България е рай. Дубай, Дубай, екъм Дубай, с Дон Пиперо в България е рай. Алай, Куанско, за шампанско. Чакай да си видя Фейсбука.